За 2 години от началото на пандемията, Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна е приела най-много пациенти с COVID-19, отчете Здравното министерство. Ситуацията е трудна, защото вече 2 години работим под натиск. Не спира тази пандемия. Вярно е, че имаше периоди, в които бяхме с по-малко болни, но реално нашата болница изнесе не само за Североизточна България, за един много по-голям регион, тежестта на COVID-а и продължава да се чувства това, че натиска е голям върху болницата, предвид именно факта, че сме в 5-та вълна. Общо 10 000 са хоспитализираните пациенти с вируса. 3241 през 2020 година и 6242 за 2021. Още в началото на периода се наложила бърза реорганизация на лечебното заведение. 19 клиники бяха преструктурирани, за да можем да окажем едно адекватно лечение, съгласно, да кажем в момента, потребностите на населението, като сме обслужвали над 32 населени места. Не говоря само за близките градове, Шумен, Добрич, Търговище, Силистра, Велико Търново, Бургас. Имали сме пациенти и от по-малките населени места. Тоест, ние не сме връщали нито един пациент. Това обаче трябва да кажа, че води след себе си една умора на хората. Ние имаме над 800 служители, говорим лекари, медицински сестри и санитари, които са командировани в тези новосформирали се звена. Защото ние сформирахме ковидни структури, в момента са 13 клиники, които са на територията на болницата ковидни, но тези 19 клиники, които бяха в най-големия пик, това са включително и хирурги затваряхме, за да можем да приемаме тези пациенти. От друга страна, Света Марина имаше най-голям брой разкрити интензивни легла, т.е. легла за най-тежко болните пациенти. 77 в най-големия пик 2021 година бяха разкритите интензивни легла. Това, разбира се, е свързано и с наличие на човешки ресурс. За интензивните легла се грижиха реаниматори, грижиха се реанимационни сестри, санитари, които са обучени за интензивни грижи. И това е благодарение на факта, че Света Марина разполага с най-много специалисти в различни направления. Държа и нещо друго да подчертая обаче. Въпреки натиска, на който сме подложени, въпреки умората, ние продължаваме да оказваме качествена и своевременна медицинска помощ на всички останали специалности, сърдечно-съдовите специалности. Ние имаме един развит високотехнологичен мозъчно-съдов център, в който продължават да се извършват по отношение на диференцирано лечение на исхимичните инсулти и на субарахноидалните кръвоизливи. Клиниките по кардиохирургия, медицинска онкология, получи лечение, както и детските специализирани звена, не са спирали да приемат пациенти. Света Марина е единственият център, в който едновременно могат да бъдат трансплантирани. Говорим за стволови клетки, при хематологични заболявания и деца, и възрастни. Ние сме направили над 190 автоложни и автогенни трансплантации. Съдовата хирургия работи безотказно, за разлика от други структури, които затвориха съдовите си хирурги, за да отворят COVID-отделение. Ние не сме спирали да работим съдова хирургия. Гръдна хирургия, по същия начин, това са уникални структури. Обслужваме не само територията на Варна областта, но обслужваме и други структури. Детската интензивна медицина. Към момента имаме 2 деца с мисцет синдром, след постковиден синдром, който едното дете е от Силистра, другото дете е от по-малка болница. Безотказно работим и тези пациенти, защото в крайна сметка ние сме университетска болница. При нас работят доказали се специалисти, говорим като лекари, професионалисти в своята област, но и сестри, които са обучени, защото лекар без сестра не може. Така че оказваме медицинска помощ на всички пациенти, за да продължаваме да оказваме тази качествена дейност не само по отношение на ковидните. Не сме върнали нито един пациент.
и всеки, който се нуждае, го хоспитализираме и оказваме тази необходима грижа. Пак казвам, въпреки умората, въпреки стреса, въпреки това, че колегите не са почивали от доста дълго време или ако почиват, почиват не повече от 5 дни, толкова можем. И при нас има в момента предвид петата вълна. Много лекари, медицински сестри, санитари, които са болни, ни всеки ден следим. Това число над 120 човека са в момента карантинирани или болни по домовете си. Но много държа да подчертая, че за да функционира болницата е необходимо да е осигурено добро финансиране на структурата на болницата като цяло. В момента е много важно ние да си покриваме нуждите. Нуждите от ток, от газ, от кислород, да имаме, както и в момента осигуряваме пълния набор от медикаменти, както за пациентите с COVID, за онкопациентите, няма едно лекарство в момента, което да липсва при онкопациентите, лъчетерапията. Това е също едно, да кажем, лечение на пациентите, с които ние затваряме този кръг на диагностика и лечение на нашите пациенти. За всичко това обаче е необходимо добро финансиране. За съжаление, на този етап, това, което виждаме за месец декември, януари, февруари, сумите, които са определени като лимит на болницата по приложение, извън приложение 1 за клинични пътеки и амбулаторни процедури, са много под това, което ни бе определено като стойности за миналата година. Говорим за септември, октомври, ноември. И ние бихме искали да бъдем чути от Здравната каса, за да може спокойно да извършваме действително медицинската, лечебната дейност на нашите пациенти, а не да се притесняваме за това какви медикаменти в какъв брой ние да осигурим, но да можем да си позволим да ги платим. За сега такъв проблем няма, но алармирам, че това може да се случи, ако продължава, защото всичко расте, виждате и цените на лекарствата, и цените на съответно консумативите, кислородолечението, всичко. Всичко това, за съжаление, струва пари. Но Света Марина, пак казвам, безотказно до този момент и ще продължи да оказва своевременна качествена медицинска дейност. Ръководството на болницата взема стратегически решения в самото начало на пандемията. Осигуряват се облекла и лични предпазни средства за екипите, закупуват се допълнителни количества кислород и още апарати за мониториране на най-тежките пациенти. Периодично се провеждат обучения и се осигурява стриктен вътрешен контрол по дейностите в новите условия на работа. Притеснявани непрекъснато растящия ток, парите, които отделяме за топло енергия, газ и така нататък, сметките на болницата растат непрекъснато. Кислорода се е увеличил с 200%, но това не ни пречи да продължаваме да оказваме тази помощ. Варненската университетска болница Света Марина е една от малкото болници в страната ни с разкрити детски интензивни легла за пациенти с COVID-инфекция. В момента детското COVID-отделение има 14 пациенти. Имали сме деца в интензивно детско отделение с по-тежка симптоматика, но сме успявали, пак казвам, благодарение на екипността. С това се гордея, че тук работим винаги в мултидисциплинарни екипи, защото един пациент не е само ковиден, той има подлежащи заболявания, които за съжаление в резултат на ковида в повечето случаи са декомпенсирани, най-често диабет, хипертония, обезитас, има и много други заболявания. И когато се работи в мултидисциплинарни екипи, нещата се случват много по-добре. Така че и това е от значение и мисля, че това е едно от уникалните неща, че винаги работим в екипи. Така че имаме възможност да помагаме на пациентите си. Варненската университетска болница често приема пациенти в тежко състояние. Тези тежко болни пациенти се нуждаят от своевременно и правилно лечение. Благодарение на една нова апаратура, която е придобивка на болницата от университета, Медицински университет Варна, закупи тази апаратура за болницата, ние имаме възможност в рамките на по-малко от 24 часа да поставяме точна диагноза по отношение на различни бактериални видове и да
съответно приемаме антибиотично лечение, такова, което е за съответния тип микроорганизъм по същия начин. И гъбички, можем да определим вида на гъбичките, съответно такъв вид антимикробен противогъбичен препарат, защото има някои от пациенти, които минават през 1-2 антибиотика или 3 в доболнична помощ и идват при нас късно, когато вече идват и осложненията, и бактериална пневмония, гъбични инфекции и така нататък. И за да не губим време, ние имаме възможност в рамките на по-малко от 24 часа, това е важно да го подчертая още веднъж, ние да изберем подходящото лечение. По същия начин Университетска болница Света Марина разполага и със секвенатор, с който, освен за генетични заболявания, за които при децата в педиатрията, в неврологията се използва такъв тип секвенатори за определяне на наличието на ген, който да така предразполага едно генетично усложняване на заболяването, секвенатора в случая се използва и за определяне на вида, именно на COVID-инфекцията. Така че ето още един начин, по който ние да кажем, че по-скоро прилагаме персонализирана медицина. Добрите резултати се дължат и на факта, че медицинските екипи на лечебното заведение своевременно актуализират протоколите си за лечение на COVID-инфекцията спрямо публикуваната информация в специализирани медицински издания. Благодаря на всички лекари, медицински сестри, санитари, които безотказно съгрижаха вече 2 години, продължава да загрижат, дават всичко от себе си. Тези хора са хора, които имат семейства, имат малки деца, имат възрастни майки, бащи и въпреки всичко дават всичко от себе си, за да се случват нещата така както трябва, за което наистина благодаря от името и на ръководството на болницата.